Здравейте, това е репортерското реалити Патерински Лайф. Слава на Бога, успяхме да се върнем от Етрополският Балкан. Въпреки минусовите температури, пътищата са проходими, а като влезе човек в София, се вижда, че дори и снегът намалява. Но ще ви говорим в втората част на предаването за 141 години от сраженията на връх Шиндарника от руско-турската освободителна война. Какво ни разказват местните жители и ловци от село Бойковец, ще разберете във втората част. Сега, няма как да не говорим за социалното уравнение. 348 лева е прага на бедност. Това е изчислено от Министерски съвет, благодарение на Националният статистически институт, който изследва домакинствата какви пари харчат или с 27 лева са увеличени парите за 2019 година. Така че 348 лева срещу 219 лева минимална пенсия. Как се оцелява? Това е България, страната на неограничените възможности. В студиото сме заедно с председателят на Българската асоциация на пенсионерите Димитър Кисимов, с когото ще разговаряме за това как оцеляват пенсионерите, защо вчера излязоха на протеста, имат ли брак по сметка с Корнелия Нинова, тя ли е новият мисия на пенсионерите, но за всичко това и тези въпроси към него. Господин Кисимов, здравейте. Здравейте, господин Патерински. Протестирате. Добър ден на всички ваши зрители. Протестирате? Да. Както казват американците, why? Защо? Без да употребиме тази дума протести, вече няма да се срещаме, господин Патерински. От тук нататък до момента, в който трябва най-сетне да бъдем чути, ние това съсловие, най-многолюдното и най-унеправдано, 28, почти 30 години минаха. Никой не го е еня за това. Как оживяваме, как оцеляваме ние? Ма ви оцелявате на пук на живота, на пук на тези, които се опитват да извършват геноцид спрямо вас? Да, и това е точна дума също, макар и силна, но е верна, геноцид. Защото годишно си отиват от този свят, по статистически данни, над 100 000 пенсионера, възрастни хора, над 100 хиляди. Добре, обяснете ми, 219 лева, за кое е по-напред? Как може един човек с 219 лева да оцелява в тази ситуация, която е с цени нарастващи и намаляващи доходи? Не може да оцелява. Това, ако си го представят управляващите и всички тези 240 депутати в Народното събрание, и май така си представя, че въобще не мислят какво може да се направи с 219 лева. Нищо не може да се направи. Ама нали знаете какво казват Чуго, Тома Биков? Защото знам, че вие бяхте наблюдател по време на приемането на бюджета на второ четене. Той каза, това означава да дигнем осигуровките, да дигнем парите за майчински, за деца, а това не е възможно. Според бюджета, който е представен, да. Това не е възможно. Но... къде е алтернативата? Алтернативата е това, което говорят тези политици, включително и този говорител на партия ГЕРБ, който го аз с него направих онази вечер 5-минутен разговор и му казах, че така няма да може. Тези сметки, които те си ги мислят, че в рамките на този бюджет, ако не се увеличават заплатите, работещите, които издържат възрастните хора. Не, господин Патерински. На нас това не се дължи от всички държавници и политици, които тръгнаха в годините на промените. Ни се дължи. Ние сме си изработили, и то най-съвестно, в годините на социализма, всичко с твърди заплати, с твърди осигуровки, внасяни най-редовно. И изведнъж се оказваме в развитото капиталистическо общество вече с невъзможни пари, с които ние да караме, да я кретаме. Добре, питам се, господин Кисимов, защо чакахте 30 години на предела на силите и на енергията си, за да кажете всички политици до сега имат вина за това нещо? Да.
Ми защо чакахте това? Това е чакаме, защото все пак мислихме, че ще излезат дълновидни, е точната дума, прагматици, дълновидни държавници. Не политици, държавници. Но не излезох. Хайде да се надяваме, да се надяваме. Ето я докъде я докарахме. И тук вече няма накъде. Всички почнаха да излизат с протести в това време, особено в последната година, 2018-та. Единствени ние все още си крутувахме и си смятахме, че някой... Добре. Този път ще се замисли. Кажете ми, защо не се прие това предложение от април месец, всъщност да се случи увеличението с около 6%, 5,7% на пенсиите? Беше разумно. Април месец да получите тези 40 лева. Господин Патерински, няма да смятате така, както смятат държавниците. Тези държавници и политици. А как да смятаме, бе, господин Кисел? Казвам ето как. Добре. Сега, те си обявиха, че увеличават от първи 2019 юли. Не, от първи 2019 увеличават заплатите на държавните служители. Да, с 10%. Първи, 10 и повече процента там за степенувано. Отличниците. Да, за някои отличници. Точно така, верно казахте. След това какво направиха? След това другия ход, който така разтръбиха и за него, това беше тавана на пенсиите. Да. Който от 910 ще стане от до година от 1 юли 1200 лева. И накрая им дойде да споменат тихо мълком обаче, че видите ли ще увеличат и пенсиите на българските възрастни хора с 5,7%. Да. Дори този господин от ГЕРБ, който е председател на парламентарната група, дори си позволяваше да сложи един нула, един от него. 5,8 казваше в парламента, че от до година от 1 юли с 5,8 той казваше. Не му казвам името. Да. Виждате всички се сещат за кой говорите. Виждате какъв ръст, господин Патерински. Добре. Миналата година, момент, това е важно. Миналата година 3,6 увеличават пенсиите от 1 юли, пак, миналата година. Или тази година беше, тази година. Да. Тази година с 3,6% от 1 юли. И изведнъж, виждате ли, от до година ние ще дадеме и ще посочиме един ръст, един вид на увеличение на пенсии, т.е. отиваме на 5,7%. Срам и позор. Срам и позор. Срам и позор. Това са ни възможностите. Не. И се чудя как в най-щедрия бюджет, който обявяват управляващи ГЕРБ и Обединени патриоти, вие имате критика. Но сега искам да ви пусна едно видео, в което ще покажем Георги Колев от НФСБ, защо пенсията започваше с 300 лева. Ама ако бяха управляващи, нека да видим какво казва Георги Колев. Вчера го видях и него и му казах истината. Нека да го видим пак сега. Дай да го видим. Ще се окаже, че сте най-големите на обещания. Не е така. Е, как да не? Обещахте пенсия 300 лева, сега тук се говори за 219. Корнелия Нинова каза 348 лева, имало резерви, можело да се случи, ама нямате воля. Направих си труда да направя една статистика. Няма до сега политическа сила в встъпването си в мандата да увеличи с 20% минималната пенсия. Няма такава сила. Имало е случаи, когато БСП се увеличавали, но в края на мандата, по този начин да си купиш гласове за следващия мандат. За пръв път се случва да повишат политическа сила, Обединени патриоти и ГЕРБ, с 20% стартово. Това е факт. Вече не сме на 200 лева, вече сме на 219. И ще направим всичко възможно в рамките на този мандат, това, което сме обещали да го постигнем. Дай Боже, икономическите показатели да позволят да направим и повече
да увеличим и над 300 лева. Ама темповете на живота, цените показват, че 348 лева са необходими, за да живееш добре, а вие давате 219. Икономическата логика е тази, която е водеща навсякъде. За да разпределиш нещо, трябва да го произведеш. Трябва да го имаш, трябва да го постигнеш. Никой не може да оспори резултатите от съвместното управление. Няма такъв бюджет, който е постигнат като приходна част. Естествено, че се правят стъпки, но се разпределя за всичко. Нема по-малко заслужават хората с увреждания. Нема по-малко заслужават тези, които другите слоеве, като почнеш за децата, за майките. Всичко това, което е необходимо да се направи за всички, трябва да се направи така, че да се увеличава икономическия ръст, за да има още повече какво да се разпределя и социално. Чувам от Корнелия Нинова, че бил най-мълчаливия бюджет този. Не искате да участвате в дебати, не искате да спорите, съгласни сте с всички числа и това, което дори и предизборно сте обещали, го няма и не искате да го защитите. Знаете ли, много ги боли, че бюджетът е страхотен. Много ги боли, че има по-голяма приходна част. Ама ще се изядат, че не са те, тези, които са. Колкото пъти са дошли на власт, водят или до 3 долара годишната заплата, или до това, че правителството пада с тяхното правителство, пада с гръм и трясък. Зависта от икономическите резултати е страшен стимул да говориш популистически, да говориш лъжи. Лесно е да отидеш да кажеш, вие излъгахте, вие не направихте това. А цифрите говорят. Представете си какъв брутен вътрешен продукт имаме, който изпреварва темповете на растеж, който ние сме си заложили. Виждате, че мислим как да повишим производителността на труда, да вкараме повече възможности в икономиката, защото от икономиката се ражда и това, което може да се разпредели. Веднага към зададените въпроси от това интервю. Господин Кисимов, спомняте ли си друго правителство от стъпването си в длъжност да започнало да увеличава пенсиите с 20 и повече процента? Да, правителството на БСП 2008 година направи такова увеличение на пенсиите. В началото? Но техният мандат 2008 година имаше такова увеличение с близо повече от 15% беше. Ема 2008 трябва да е било края на мандата. 2008, да, да. Края на мандата е 2009. И то тогава, си спомням, Сергей Станишев го направи като предизборен ход. 2009 вече управляват и направиха първо правителство ГЕРБ. Да, 2009. Сега, така че... Това правителство де-факто не е имало изкара мандата. Те не изкараха мандата, но там има едно важно нещо с вдовишката добавка. Mm-hmm. Те вкараха и поискаха даже от мен разрешение в техната програма да влезе така наречената вдовишка добавка. Тъй като аз направих една сигнална записка като обикновен гражданин. И вие приехте? Пенсионер. Да. И лично ме извикаха и казаха, да, може ли това предложение, което вие предлагате, ние да го вкараме в нашата програма. Казвали сте го това и в други наши разговори, но ще ми се да поговорим за това. Разлюбихте патриотите и ми се струва, че има един брак по сметка. Клоните към лидерът на най-голямата опозиционна партия и гледате с едно око към Дундуков едно. Да. Към Дундуков едно не. Две, исках да кажа. Не. Обсетихте две, се. Да. Но добре. Не едно. Едно беше. А, едно беше, да. Отмина вече. Не. Така, Дундуков 2, това е институцията, която действително ние направихме и бяхме приети официално там с 4 човека. Представители, да. Представители, аз и трима още експерти. На високо ниво бяхме. Кажете, защото господин Радев много мълчи, не дава интервюта, само ексклузивни дава, когато медиите го виждат на някакво събитие. Кажете сега, в крайна сметка, той ли ви каза или изпрати човек, който да говори от негово име? Човек от администрацията. Не. Ние поискахме такава среща и ни беше дадена възможност. Срещнахме с най-добрите експерти на президентството. Uh-huh. Това стана преди празника 1 октомври. И какво ви казаха? И че
президента поема патронажа на празника 1 октомври, Международния ден на възрастните хора. Е, той стои и за това, протестите, каза. И това, което... Не знам дали за два ще, но моля, каза заради протестите за ниските доходи, че стои за тях. Като подкрепа. Не, той преко не е говорил от това. Но виж какво, президента, човека си гледа много добре за сега работата. Ясно. Действително е президент на всички българи. Факт, че направи два форума, и то на високо ниво, несправедливост и бедност, да, в резиденция Бояна, с строго определени поканени лица поименно, вижте какъв е форума. След, да, това застава твърдо, група интелектуалци бяха при него и направиха сдружение Единение за България. Добре, кажете ми сега за Корнелия Нинова. Какво очаквате? Тя ли да е новият месия, който ще ви води към по-високи доходи и към преизчисляване на всички пенсии? Това е, вие го знаете като добър журналист. Вие проявявате интерес. Вие сте и в парламента много често, когато трябва, да, особено. Давайте по същество, че нямаме много време. Казвам, определено БСП за България и с разработената от тях визия за България, Корнелия Нинова като лидер беше и на нашия празник, не случайно. Слагате си ръката на сърцето и казвате, тя е. Уважи нашия празник и досега ние, в интерес на истината, сме усещали винаги едно позитивно, дълбоко разбиране за състоянието, в което се намираме. На кое вярвате, господин Кисимов? На красивите думи, вярваме, или на възможностите? Вярваме, ето ги фактите, вярваме на това. Единствената политическа сила, партия, която в този парламент има внесени документи, свързани с преизчисляване размера на всички пенсии, да, на всички пенсии, тя казва 2013. На база средноосигурителния доход за 2013 година, но тук вече ще може и да се води по друг начин. Да, защо да не стане 2015 или 2017. Добре, откъде ще ги вземем тия милиарди? Има ги парите. Не, откъде? Не дайте така, господин Катерински. Те са парите по улицата има, и само трябва самия, някой да ги менежира. Самия премиер, да. Това е една привказ, която е истина. Mm-hmm. Парите са на улицата. Просто човек трябва да ги намери. Ясно. Добре. Това е. С една дума, вярвате, че по-достойният живот вече чука на вратата ви през 2019 година. Постигаме го. Добре. Постигаме тук, господин Патерински, твърдо. Разбира се, цената може би да се наложи, да, на редовни протести, но ще ги правим. Добре, благодаря ви за това участие. Отиваме към рекламите, след което се връщаме.